Здравейте хора, аз съм Ево. И добре дошли в първият ми епизод на Minecraft Pocket Edition. Ако се чудите защо качеството ми е толкова добро, за Бога Емо, какво правиш с телефона ти? Аз съм с шейдери. Ако се чудите защо гласа ми е толкова странен, болен съм, но просто не мисля, че качвал съм не съм качвал доста време. Разбрах какво се случило с графиките ми и защо ми върви толкова слабо. Защото съм допуснал на най-големите графики, а телефона ми е малко така, окей, е много добър, не казвам нищо. Просто самия телефон нямаше да го издържи това. Вижте просто как изглежда. Изглежда яко. Цял, имам вече spawn point. Имам spawn point. Не мога да дишам. Мога да говоря. Окей. Окей. Също ще ходя да си взема. Просто ще ходя да си взема меча дървения, защото той не ми е толкова демидж, но не знам. Якото е цяло тук, мога виждам какво се случва. С тези графики на мен лично ми харесват. Доста съм доволен от тях. Не бих казал никога, че тези графики са лоши, защото това ще е лъжа. Това са уникални графики. Тези графики, които в момента виждам, едва ли ще мога да ги изкарам на лаптопа. Защото той върви с толкова FPS на... само на нормал. Да, смисъл ще тръгне така на приключение с моето дървено меч. Тежка фарменица. Окей, просто вижте водата, толкова е грозна. Изглежда се едно няма вода, всъщност. Има. Дори аз не я виждам, но има. Просто да огледаме как изглежда къщата ми отгоре. Ако успея да скоча на нея. Окей, ето. Къщата ми е малко несиметрична. Така блокове. Просто имах доста coconut bark и реших да го използвам. Защо пък не? Жалкото е, че... Значи гледайте сега. Сега ще се отдавя и ще спална в къщата ми. Понеже вече съм сложил спаунпойнт. Искам да си взема малко дини. Къде са ми дините? О, не, умрял съм с тях. Имах няколко стака дини. Добре. Опа, трябва да съм бърз, ще ми щупат вратата. Какво е, що ми занижве? Тук елате пилета, приятко. Фиу. Това е доста тъпо видео в момента. Съзнавам го. Трябва да ходя за фарм. Имам лък, който си направих.
Имам лопата, която да използвам. Не знам защо. Окей, не знам. Секунда, ще се върна след малко. Готово? Уау. Пак усещам доста спадове в това. Окей. Ето го колко на сбарка. Ето иначе водата как изглежда. Колко хубаво изглежда. Не знам. Мен лично той е така наречен ап. Как искате го наричате? Себе едно. Между другото, нанесах се в нова стая. И съжалявам, че трябва да го причиня, но... Алилуя, спиги, биди пигиш. Аз съм голямо там. На видеото това едва ли ще изглежда изобщо яко. Ау. Да, пясъка да изглежда никак як. Зеленото е по-яко. Между другото, да, забравих да ви кажа. Стаята ми е в зелено. Бам си, бе. Ще разберете каква е. Всъщност и аз поръчал съм някакви тапети, но забравих, защото съм умник. Ще видите сами като ги сложа. Вау. Не знам защо ми тръгва с 22 FPS. Това е доста. Аз вчера се чудех как изобщо шейдерите ще ми тръгнат. Но явно тръгват. Това е много добро. Много добре е. Както искаш да кажа. Окей. Понеже съм на нормално ми взима доста хънгърбар. Не знам, просто мисля, че качеството е уникално. Забравих да си изпия хапчето. Оп. Ей. Как е малко? Връщаме се след секунда. Ако ви е харесало това видео и чао!